Законът за енергетиката предизвика определени вълнения и опасения, че може би предстои съществено увеличение на цената на тока. Искам да уверя всички български граждани, че това няма да се случи. Предвиден е модел на ценообразуване, който ще запази цената на тока за битовите потребители до средата на 2024 година без промяна, а дори след това, ако има промяна на цената на тока, на базата на решение на комисията КЕВР, тя ще бъде в рамките на не повече от няколко процента. Така че повтарям отново, няма да позволим да има повишение на цената на тока, каквито притеснения се изказват в обществото.